Какъв прекрасен главуш! Първата риба за деня. Слагам я в кофата, за да не плаши другите риби. Но в края на деня ще я пусна обратно във водата, разбира се. Слязохме 2 километра надолу. За съжаление, както видяхте, хванах една единствена риба на предишното място. Не успяхме да открием бандите от главуши. Затова ви предлагам да потърсим друго място, където да хвърляме отново, дано имаме сполука. Ще изпробвам следната комбинация. Ще поставя на въдицата червена и жълта блесна. Може би това по-добре ще привлече вниманието на рибите. Ще се опитам тук, до края на леда. Възможно е да се крият тук, в близост до брега.